Мисля, че това е разковничето в момента да говорим с теб. 8 години по-късно и аз да продължавам да правя това, което ми харесва. Повярвай ми, много е трудно, няма да те лъжа. Много е неприятно, защото в крайна сметка ти за това работиш. Реших, че е време да скоча в дълбокото. Изключително много се притеснявах. И в секундата, в която, както се казва, ти поискаш от Вселената, тя ти дава. Осъзнах, че това ще ме изкара от дупката, в която можех да влезна, тъй като аз съм много емоционална. И стига да се отпусна, мога да отида много надолу. Има два типа хора, или се сломяваш, или буквално събираш всички сили, които си способен и продължаваш напред. Аз просто не исках да седа в мислите си. То е истина, но тя е малката истина. Изключително трудно ми беше в началото, но такива моменти всъщност те правят истински професионалист. И вярвам, че всеки, който се занимава с това, което и ние се занимаваме, трябва да знае, че не всичко е на всяка цена. Здравейте, вдъхновяващи хора! Вие сте с новия епизод на До успеха и обратно. Преди да ви представя човекът, който днес седи срещу мен, искам да ви помоля да се абонирате за канала, да натиснете камбанката, защото така ни подкрепяте и ни помагате да се развиваме. Днес съм си поканила едно истинско вдъхновение. Тя е страстен любител на модата, фотографията, пътуванията и, както сама казва, на целия заобикалящия свят. Искам да ви представя Елица Бехар, по-известна като Мадмуизели. Правилно го произнасям, нали така? Благодаря ти за което. Често ли го бъркат? Често ли произнасят артистичният ти псевдоним грешно? Да, първо само да ти благодаря за поканата и да ти пожелая успех в новото начинание, тъй като изключително много харесвам да подкрепям хората от началото на всичко, с което се захванат и то е смислено. И вярвам, че ще имаш наистина нови покорени върхове с това супер начинание. Много ти благодаря, че прие поканата. Разбира се. Да, за името връщаме се наистина по какъв ли начин са го чели. Много хора дори ме карат да го напиша. Много им е трудно, тъй като то наистина е измислена дума. От Мадмуазела, разбира се, но много добре се върза с името ми едно време, когато въобще започвах блога си. И до ден днешен наистина е малко трудно за хората да го възприемат, но пък ме олицетворява и е нещо, върху което съм работила вече 8 години. Как го избра всъщност? Изключително лесно, тъй като това е псевдоним, който съм си използвала много преди да има въобще Инстаграм, социални мрежи и така нататък. В пространството съм писала винаги по този начин, тъй като от наистина дете съм виждала колко лесно се съчетава с Ели накрая, просто добавяш едно И. И реших, че това е нещото, с което да започна. Тогава вече имаше, мисля, че около поне 2-3 момичета в България, пък в чужбина да не говорим колко много мадмуазелки има. Не е нещо иновативно, по-скоро иновативното идва от това, че го съчетах с името си. И по този начин се чувствам добре до ден днешен. Страхотно! Как започна твоето развитие в Инстаграм? Ти си от хората, които в днешно време всеки се опитва да се развие там. Това е ясно. Но ти доста отдавна май си в тази платформа. Да, 7-8 години вече направих. Мисля, че 2016 година направих блога си. Тогава имах фултайм джоб. Имах доста сериозна професия. Бях в страхователните компании. Завършвах образование и честно казвам съчетавах всичко това. Работа от 9 до 6, ходене на лекции, всякакви други неща, но започнах с идеята просто да споделям това, което ми харесва, тъй като преди това винаги съм била от хората, които са идвали да ги питат откъде да намеря или какво си, кое е това ново заведение, къде да отида когато пътувам, как да се съчетая дрехите. Тоест винаги хората са имали интерес към мен да им давам информация за разни неща, които аз съм имала афинитета да събирам в себе си. И реших, че е хубаво да имам пространство, в което да намеря съмишленици, тъй като съм заобградена от хора от много различни професии, въобще хора, които не се интересуват толкова от нещата, които мен ме вълнуват. И по този начин исках да направя свой свят, в който да намеря хора, които да обменяме опит. А какви бяха целите ти тогава? Едва ли си очаквала, че така ще се развият нещата и това ще е твоята професия? И тогава за какво мечтаеше? Да, мисля, че това е разковничето в момента да говорим с теб. 8 години по-късно и аз да продължавам да правя това, което ми харесва. Тъй като от ден едно на мен целта ми не е била да стана инфлуенсър. Тогава наистина нямаше такова нещо и никой не го е правил с такава цел.
всички правихме влогове от любовта да твориш, да снимаш, да говориш, да пишеш, да показваш своя свят на другите хора. И не мога да ти опиша колко е красиво след години, примерно 3-4 години, да не кажа, може би дори 5, тепърва някой да те забележи и да работи с теб. Тъй като първите години аз не съм работила с абсолютно никой. Всичко съм ходила сама да си взимам дрехи, въобще аксесуари, заведения, няма значение. Всичко съм правила безвъзмездно, по-скоро просто от желанието да го покажеш на хората и да им дадеш вдъхновение за нещо в живота. Спомняш ли си първата кампания? Първата кампания не си спомням точно, мисля, че беше козметичен бранд, но по-скоро мога да кажа, че първият така голям ангажимент, който имах, беше много преди да имам 10 000 дори. Беше, може би да съм била на 5-6 хиляди и Fashion Days тогава ми писаха. Буквално съм кръщяла от Те се свързаха с теб. Да, те се свързаха с мен. Те от ден едно много вярват в хората, които наистина имат афинитет към това, което правят. Въобще не се интересуват и на днешна дата, пак споделям, от броя последователи, от това ти колко коментара имаш и така нататък. За тях е важно стойността, която ти придаваш с материалите си, дали е качествено съдържанието, което правиш, и до ден днешен си работя с тях. И наистина са ми много сантиментални и много си обичам работата с тях. Правите страхотни кампании, наистина. Фен съм определено. Много благодаря. А сега е доста нашумяло умишлено да се опитват прохождащите инфлуенсъри те да се свързват с различни брандове. Ти някога свързвала ли си се с бранд? Абсолютно не. Наложи ми се за първи път преди може би месец да се свържа, тъй като организирам едно мини събитие и така нататък. По-скоро за рождения ми ден. Но тогава за първ път си позволих 8 години по-късно и то да контактна хората, с които аз работя вече. Тоест просто да им предложа идеята и ние да я реализираме. Но за мен лично трябва някак по естествен начин да се случат нещата и в крайна сметка бранда наистина да иска да работи с теб, да по някакъв начин да намира себе си в твоето съдържание. Няма нищо лошо да апрочнеш ти. Това е много хубав похват. Аз по-скоро просто не съм такъв тип човек. Не казвам, че е лошо, дори напротив, ако имаш прекрасна идея, ако знаеш какво можеш да предоставиш и какви резултати да дадеш на този бранд и е нещо, което ти използваш в ежедневието си, това е повече от прекрасно. Просто все още ми е много трудно на мен да го правя. Да, разбирам те. Но тогава не убива ли момента с страстта? Тоест в един момент ти създаваш съдържание, защото искаш да покажеш своето творчество. Да. А в другия момент търсиш опция това да бъде платено. Тоест едното пречи ли на другото? Не, абсолютно не. И мисля, че ти сама виждаш примера в моя профил. Тук може би е хубаво да вметна, че за да можеш да правиш по този начин нещата, както е в моя профил, да работиш буквално примерно с 3-4 кампании на месец, които, каквото и да си говорим, не издържат едно семейство. Така. Няма как да се случи, освен ако не си от най-големите инфлуенсъри. Аз нямам за цел това нещо. Трябва да имаш и друга професия. Затова аз имам и друго попреще. Занимавам се с маркетинг, помагам на брандове, с кампании, с създаване на съдържание, с консултации, за да мога да варирам в това нещо. И един ден, дето се вика, ако нещо се случи с моята социална мрежа, защото всичко се случва, така имаме примери, че от днеска за утре може нещо да се случи с твой Instagram акаунт, ти да не останеш на земята, ами в крайна сметка да станеш, да си ступаш и да продължиш. Ти си изградил вече едно име, или поне аз работя върху това нещо вече всички тези години. Офлайн да си изключително активен, да участваш на подобен тип места, както днес съм ти на гости, да отиваш офлайн да говориш с хората, да си разпознаваем като истинско лице, а не само с красивите си снимки. Значи преди 8 години Ели беше с фултайм джоб и страст да се създава. А сега отново е с фултайм джоб. Какво обаче се промени? В момента дори не е фултайм джоб, ами е 24/7 джоб. Ти сама знаеш. Защото работиш за себе си ли? Защото работиш за себе си, да. И всъщност когато работиш за себе си, искаш всичко да е перфектно. Въобще не чакаш часовника да удари 6 часа, за да си тръгнеш. Когато имаш страст в себе си за това, което правиш. И няма проблем да е вечер, да е сутрин. Ти наистина искаш да създадеш това, което е в душата ти.
Поставям граници. В последно време... Успяваш ли? Ами, опитвам се и мисля, че сега 30-те години много добре ми повлияват, тъй като все повече успявам да поставям граници в отношения, в работата ми с клиенти, в работното ми време. Преди нямаше събота и неделя, нямаше вечер. Когато клиент ми пише, аз веднага съм на линия. В момента съм на син, на сутринта става 9 часа, отговарям. Под никаква форма вече не си позволявам това нещо, което съм си позволявала години наред. Като отвори тази тема за границите, не мислиш ли, че тази трудността да поставим граници не е ли обвързана с неувереността в нас самите? Ами да, със сигурност на 100% си права. Нямам наистина какво да оборя тук, тъй като на мен лично ми е много сложно да правя това, което правя. Аз съм била доста неуверен човек, въпреки всичко, което виждаш. Аз съм един много асоциален човек, който обича да се седи в харлупата и да си твори от вкъщи. Много се притеснява да говори на живо, да комуникира с чак толкова много хора. Те ме зареждат, но прекалената комуникация, всички тези хиляди събития, особено по празници, Коледа, Великден и така нататък, знаеш какво е от събития. Да, от маркетинг гледна точка. Да, от маркетинг гледна точка то е много важно ти да си там, но в същото време това ме кара да се чувствам така доста изцедена. Аз не съм от най-уверените хора, които да влизат в залата и всички, нали, да ги гледат. Като цяло съм доста притеснителен човек. И наистина ти носиш това притеснение, че ако днес не отговориш на този клиент, в крайна сметка утре той ще говори с друг човек вече. Но в същото време, ако някой иска да работи с теб, за него няма проблем няколко часа разлика. Точно това съм го научила вече с опита. Не става веднага, но е важно човек да бъде наистина в хармония със себе си и да знае какво дава и да знае, че няколко часа разлика не правят промяна. Точно така. Личните граници стават по-лесни за поставяне, когато повярваме в себе си. Да. Това, което прави впечатление веднага в профила ти е целият блясък. Правиш дори ежедневните неща да изглеждат супер красиви, супер бляскави. Наистина ли в живота на Ели е толкова бляскав или това е само в социалните мрежи? За мен социалните мрежи са част от живота. Тоест всичко, което аз показвам, то не е изсценирано, то не е под някакъв начин устросано и така нататък. То е истина, но тя е малката истина. Тоест, нещата, които наистина се случват, като тежки моменти, моменти, в които си се сринал, плачеш си вкъщи, трудно ти е, имаш загуби на близки хора и така нататък. Това нещо, вярвам, че всеки го изживява. И за мен социалните мрежи, зависимост от профила, тъй като има всякакви профили. Моя профил е място, в което човек да влезне и така малко да си помечтае, да види нещо красиво, да си вземе някакво вдъхновение, да реши къде му се пътува от местата, които съм посетила, да види как да се съчетае дрехите, да види къде да хапне из София или някъде другаде. Тоест нещо, което така да оправи деня му. И за мен е важно от време на време, знаеш, че споделям, че нещо не е окей, когато наистина не е окей. Никога не съм лъгала аудиторията си, че нали, всичко е супер, аз съм прекрасно, да съм усмихната, когато, да кажем, съм загубила близък човек. Това е вече, нали, голям фалш, който смятам, че не трябва да се случва. Но и в същото време, когато някой те следва за всички тези неща, които казах, няма смисъл всеки ден да му казваш как си плакал примерно вечерта, защото нещо ти се е случило, не си успял да го свършиш и нещо те е натъжило. Да, в този случай вместо да пръскаш вдъхновение, ти сякаш търсиш нещо. Ти опитваш да вземеш чрез социалните мрежи, а не да дадеш. Ами, не, по-скоро аз давам. Да, точно така, да. В началото взимах, това внимание, че някой харесва това, което аз правя, че някой има интерес към нещата, които на мен ми харесват и в обкръжението си не съм намирала съмишленици. Сега ми харесва да давам. Нали, през годините явно се променят нещата. Да. Сега давам. Наистина ми е изключително приятно. Те виждаш, че съм изключително активна и без рекламни кампании. Сега дори от пътуването направо сме се сринали от работа, защото много ми харесва да правя това. Това ме зарежда. Никой не ми е платил за това нещо. На мен ми харесва да го предавам на хората, защото на мен самата ми харесва да попивам такова съдържание от други хора. Което да вдъхновява и да ти се иска и ти да отидеш до... Откъде се върнахте всъщност? Тайланд. Ще ни разкажеш ли малко повече? Прясно за това пътуване. Прясно мога да ти кажа, че не съм била на по-щастливо място. Еха! Да, наистина много ми харесва да пътувам и да си взимам това, от което имам нужда. Определено имах нужда да се заобиколя от хора, които не са обременени от фалша на големия град.
тъй като местата, които посетихме, са по-скоро островни, хората са така без грим, с буквално едни облечени парцали, без да им пука как изглеждат. И този вид, който имам тук в града, буквално го забравих за 2 секунди. Ходих с истинската си къдрева коса, въобще не се интересувах как изглеждам. И това нещо изключително много ме зарежда. Най-вече ме зарежда наистина хората да са изключително усмихнати и щастливи искрено, тъй като в София наистина е малко сложно. Аз съм така болен романтик, както се казва, и си живее в един леко розов балон, че всички хора са добри и прекрасни, но в същото време знаем, че не е точно така. И това нещо изключително много ми липсва в нашите ширини. Хората просто да ходят по улицата и да се усмихнат и да са щастливи. А защо не сме? Защото градът иска прекалено много от теб. На това място, където бяхме, в всичките градчета и така нататък, хората не са богати. Да не кажа, че знаем, Азия не е известна с това, че са богати хората. Да не кажем, че има много голяма бедност. И си доказах за пореден път, че колкото по-малко имаш, толкова си по-щастлив. Минималист ли си ти? Опитвам се да ставам, преди не съм била. Определено не мога да се нарека минималист, тъй като изключително много харесвам да съм заобградена и от хора, и от вещи, и от така нататък. Да. Изключително много обичам да съм заобградена от спомените си. За мен, примерно, ако дойдеш в дома ми, всички хора в началото се стряскат, че има много вещи, а в същото време след няколко часа ми казват, аз не искам да напускам, искам тук да си живея. Тъй като това наистина за мен са спомени. Имам изключително много детайлчета, които ме карат да съм изключително щастлива с това, че трупам такива изживявания. Точно това си спомням, че бях прочела в твоя блог, че обичаш да трупаш неща, но се стараеш да подобриш това отношение. Успяваш ли? Които да дойдеш в нас и да ми изхвърли всичко, защото е притеснително. Разбира се, постоянно давам поле за този цикъл, особено за дрехи и аксесуари, предвид, че това работя. Изключително често предавам напред, подарявам, продавам, дарявам всякакви варианти, защото все пак, нали, за да сложиш нещо ново, трябва нещо старо да си тръгне. То не е безкрайно, не живея в палат. За съжаление, някой ден може и да живея, в момента не живея и това трябва да се случва. Но да, минимализма мен лично не ме прави щастлива. Да, т.е. чувстваш се комфортно по този начин и не целиш на всяка цена да го променяш и да ставаш минималист. Не, наистина, правят ме щастлива. Спомните, отраснала съм в такъв дом, в който винаги сме имали, пак казвам, много чисто и подредено. Не говорим за някакъв хаос, но да имам спомените си около себе си. Това е страхотно, да. Искам да се върнем пак на професията инфлуенсър, толкова нашумяла напоследък. Каза, че първата кампания е била още преди да имаш дори 10 000 последователи. В кой момент, коя цифра ти показа и те накара да се почувстваш успяла? Изобщо беше ли свързано това с цифра? Успяла в сферата, не успяла генерално. Много е различно. Когато аз прохождах и въобще, когато стигнах тези заветни 10К, помниш, че преди имахме много бонуси, когато ги получиш. Този слайп-ъп и така нататък, които в момента въобще са едно минало, което новите хора, които започват да се занимават с това, няма никакво значение за тях дали имат 5 или 20 хиляди. Но тогава беше много важно и за мен беше изключително интересно какво ще се случи, ако аз получа тези 10К, нищо не се промени. Буквално имах едни и същи кампании и на 9000 и на 11 000. Те бяха изключително малко. За тези времена не беше толкова популярно да имаш толкова много кампании и въобще хората да промотират бизнеса си чрез теб. Днешна дата вече буквално мога да кажа с ръка на сърцето, че на ежедневна база получавам изключително много запитвания и буквално приемам може би 1/10 от тях. Което е най-голямото щастие да можеш да достигнеш етап, в който ти да избираш с кого да работиш. И съм изключително благодарна за всички възможности и въобще всички хора, които искат да работим заедно, но когато аз виждам, че не мога да помогна на този бизнес или услуга и не съм правилният профил за него, предпочитам да имам тази загуба на средства, но да съм спокойна със себе си. По какви критерии подбираш с кого да работиш и с кого не?
Буквално е на това дали ти харесва този продукт или услуга или не, дали го ползваш или не, дали той ще е полезен за теб или не. Тоест не е фактор размера на хонорара? Не, буквално съм отказвала хонорари около 7-8 хиляди за кампания, просто защото не е моето нещо. Да, защото не вярваш. Повярвай ми, много е трудно, няма да те лъжа. Много е неприятно, защото в крайна сметка ти за това работиш. Това е твоята работа. Да, така и когато трябва да сложиш на кантар, всъщност ти да се чувстваш комфортно със себе си, че не си изневерил на твоите принципи и това да получиш едни пари, които със сигурност са много, много български заплати наведнъж, е много трудно това решение. Но на мен ми е донесло само позитиви, защото когато затваряш една врата, други се отварят. И когато много хора виждат, че ти не работиш с абсолютно всеки и че не си през месец с различен продукт в профила си и не се мажеш с различно кремче всеки месец. Да. Хората вярват в теб и дори огромни брандове предпочитат да работят с мен, отколкото с голям профил, примерно с 100К, заради именно тази хигиена на профила. Точно така, защото реално в тази професия ти си своя собствен продукт, личният бранд е всичко и ако ти се асоциираш с нещо, което не харесваш, в дългосрочен план губиш много повече от въпросния хонорар от 7-8 хиляди. Как един инфлуенсър измеря успеха в своя професионален план? Ами, със сигурност с хората, които го търсят за съвети. Това е нещо, което не се вижда. Нали, всички измерваме колко коментара имаш, колко лайквания, какъв рич имаш. Но в същото време на заден план имаш толкова много любов и въобще някакви интеракции, които никой не ги вижда. Те са в лични съобщения, в разговори, в клиенти, които се чувате ежедневно, въобще в събития, в които участваш и те викат. Това са неща, които за мен лично са изключително голям успех в сравнение с това, пак казвам, колко човека са ти харесали снимката. И това е нещо, което новите хора, които започват да го работят, не могат да разберат. Защото социалните мрежи създават едно усещане, че нали, трябва да имаш и повече и повече. Започват се едни подкрепящи групи, които са ме канили 1000 пъти, които лъжат единствено теб, никой друг. Нали, не знам няма кого залъгват, наистина не разбирам. Все още не разбирам тези подкрепящи групи, защо, какво им носят на хората. И да, всичко, което ми се случи примерно миналата година, за мен е някакво доказателство, че съм работила достатъчно през последните години. Имах корица на списание, на второ списание, всякакви други подобни изяви, които само съм мечтала за тях. И честно казано, не съм си представила, че ще имам. Тоест аз не съм искала да ги имам на всяка цена, да си кажа, аз искам да съм на корицата на Грация. В крайна сметка това е нещо, което просто се появи като възможност. Как се озова на корицата на Грация? Как се появи? Ами, появих се по много красив начин, всъщност, тъй като просто ни събраха няколко инфлуенсъра от много различни сфери, много, наистина, изключително разнообразни бяхме. И всеки имаше своята история, която да разкаже. И всички бяхме, между другото, така да се каже, от така наречените по-бутикови, т.е. наистина не бяха известните лица, които всички знаят, а по-скоро много ми хареса подхода всъщност на списанието, че искаха да покажат хора, които не са от най-разпознаваемите лица. В чието профил се вижда по-скоро качеството, а не количеството. Ами да, качество и най-вече... На последователи в смисъл. И най-вече автентичност. Нещо различно, нещо, което не е хора, които следват трендове, защото буквално има вълна от хора, буквално може да намериш сигурно над 100 човека, които правят едно и също, правят едни и същи TikTok видеа, които в крайна сметка ти показваш един и същи тренд, примерно за дрехи, по един и същи начин танцуваш и това е обезличаване на теб самия. И е много важно човек да намери своята истина и своя начин да достигне до хората. Имало ли е момент, в който си изпитвала трудност да бъдеш автентична? Ами да, честно казано е много трудно, тъй като няма да те лъжа, леко е демотивиращо, когато ти правиш наистина стойностни неща и пак се връщаме на трендовете, които достигат до много повече хора. И когато ти си отделил, примерно, както ти тук си отделила дни да направиш това нещо, месеци и да го организираш, да го измислиш, то да има смисъл и стойност, организацията да идват хора. Въобще знаеш, монтажа след това, промотирането и така нататък.
и някой друг в момента с видео как танцува ще има много по-голяма разпознаваемост от теб, защото просто е тренд, който хората скролват и просто не мислят и го гледат. Да. Много е демотивиращо, в същото време никога не ме е накарало да се откажа. Защото това мен ме прави щастлива да правя нещо стойностно за мен самата. Дали някой ще намери смисъл в него, би било прекрасно, но най-важното е ти самия да намираш смисъл в това, което правиш. Успяваш да не се откажеш да гониш тази цел. Залитала ли си към това да направиш нещо само защото е тренд и знаеш, че ще се хареса, въпреки че... Не, единствено съм опитвала в TikTok да го правя това. Там ми е моето експериментално място. Буквално ако влезеш там в моя профил, не е кой знае какво, не е развит канал, там съм си пускала експериментите, тъй като ми е било интересно. Да, разбира се, видеята, в които там съм се преобличала и събличала и буквално правиш едно и също, което всички други правят, са имали много повече гледаемост, но повярвай ми, не се чувствах добре. Под никаква форма това не ме обогатяваше, не ме прави щастлива, не ми носи никакъв смисъл. Ако искам да покажа някакво модно вдъхновение, каквото има в моя профил, ми харесва да съм го измислила, да съм взела фотограф да го снимаме, да има концепция, да има някакъв смисъл и стойност. Ти не си навсякъде. Не си и в YouTube, и в TikTok. Успяваш ли да вземеш всичко на тази професия, като си само единствено в Instagram, защото основно там влагаш усилия? Успявам да взема това, което ми доставя удоволствие в момента. Със сигурност не взимам максимума. Със сигурност YouTube канал би ме дигнал много напред, тъй като имам буквално 2-3 качени видеа и тогава имаше вълна от хора, които ми казаха: моля те продължи, моля те, искаме видеа от теб. Пък аз се връщам на неувереността. Аз наистина имам проблем с това да говоря, не харесвам дикцията си, смятам, че не съм за видео, макар и хората да им харесва. Ти трябва, както говорихме, сам да се харесваш за това нещо. Аз смятам, че съм изключително добра в това, което правя с кадри, видеа и въобще съдържанието, което правя, но докато не се почувствам уверена да говоря пред камера и това да ме прави щастлива, няма смисъл да го правя. А ти освен пред камерата обичаш да стоиш и зад обектива. Къде се чувстваш по-комфортно всъщност? Последно време зад обектива. Със сигурност зад обектива изключително много ми харесва да запечатвам спомените на хората, милите моменти, тъй като съм доста ориентирана към това да снимам семейства, двойки с дечица и така нататък. Да, така по-мили моменти. Разбира се, и модни вдъхновения ми харесва да снимам по-разчупени неща, по-еджи неща, но много ми харесва да съм зад обектива. Не мисля, че това ще стане основната ми професия. За момента си го пазя като нещо, което ми доставя тотално удоволствие. Тъй като блога все още е моята страст, моето удоволствие, но в същото време вече си е втора професия и то голяма професия. И започва да тежи. Започва да тежи и по-скоро вече си е задължение, което ти ставаш и си имаш работното време за него. Докато фотографията съм си го оставила да е нещото, което мога да нарека хобби, което носи ми допълнителен доход, но за момента искам да остане така. Сама ли създаваш цялото това красиво съдържание в профила си или разчиташ на екип? Буквално изцяло сама. Единствено мъжа ми помага с фотографията и си имам едно друго човече приятел, който ми помага с видеографията от известно време. Общо дето съм си one man show с абсолютно всичко останало, т.е. креативи, имейли, въобще целият мениджмънт, счетоводство, каквото се сетиш по веригата, което трябва да се случва, буквално си го правя сама. Преди 1-2 години решихме с мъжа ми всъщност да взема и още един човек, който да ми помага, тъй като е много хубаво да виждаш различно съдържание. Не е толкова хубаво да работиш с човека, с когото живееш изцяло, тъй като сме имали така моменти, в които буквално сме щели да се разделим един с друг, заради цялото напрежение, което е с тази работа. Не е най-лесната работа, наистина. И вярвам, че е много по-трудна от това, което съм правила от 9 до 6 в другите ми full-time jobs, които са много по-приети от хората, че това е сериозна работа, че това, което аз правя, буквално е просто си се щракам. Да. А на мен ми е много по-трудно, отколкото това, което съм правила в офисите, в които съм работила.
А как приеха всъщност, като казваш, че не е сигурна работа, наистина много често се чуват израза няма ли да си намериш ти нормална работа. Близките ти как приеха този избор да се занимаваш с това? Подкрепиха ли те или бяха малко... Второто. Силно второто, но всъщност единственият човек, който ми трябваше да ме подкрепи, това беше мъжа ми. И то не от финансова гледна точка. Никога не е ставало въпрос за това. Винаги съм работила. Аз работя от веднага след като съм завършила училище. Винаги съм се издържала сама. Не говорим за този аспект. По-скоро чисто побутването. Вярвам в теб, можеш, ще се справиш, напусни другата работа, все ще намериш вариант. И той ми даде силите да напусна тогавашната си работа. Работих в застрахователна компания и учих в УНСС международни икономически отношения. С маркетинг се занимава? Оценявах щети на коли. Оха! Оценявах щети на коли, да. Бях в отдел ликвидация се води и буквално вървях по стълбицата нагоре и можех да достигна много, много добро ниво в тези места, но се чувствах изключително не на място, изключително невдъхновена. Наистина се чувствах буквално се едно губя живота си. Не ми харесваше и това, което уча. Разбира се, е нещо, което семейството ме е напътствало да го направя. И буквално за една година завърших. Записах си новото нещо, т.е. маркетинг в Нов български. Направих един стаж в Дарик Радио, от който всъщност ми тръгна всичко. Целият късмет е, че въобще ме взеха на този стаж. Да. От него ми потръгна наистина абсолютно цялата професия и всичко, с което се занимавам и въобще любовта към маркетинг, реклама и тази сфера. Тоест известно време си работила за друг в сферата на маркетинга, докато решиш да станеш фриланс маркетолог. Аз след Дарик Радио работих на още 2 места по 2 години, т.е. имам около 5 години в маркетинга в корпоративна среда. И то много, много висока летва, особено след стажа си започнах да работя в Global Brands. И там ми стопиха лагерите, буквално без извинение, но съм всъщност щастлива, че се случи така. И вярвам, че всеки, който иска да се научи на занаят, не е нужно да минава чак през такова обучение, тъй като наистина беше много, много, много тежка работа. Вярвам, че всеки трябва да мине през такова място, преди да работи сам за себе си, за да се научи. Малко съм, като лелите, го казвам, но наистина вярвам, че е така. Според мен може да се научиш и сам, но някакси цената, която плащаш, е много по-висока. Защото когато сгрешиш, като вече е твоя бизнес, е много по-трудно. Първо и второ има неща, които когато си фриланс не можеш да видиш. Наистина в една корпорация или дори да работиш за друг човек, има много неща, които можеш да научиш. Защото когато си сам, нямаш това поле за изява, нямаш чак толкова широк обсек на хората, с които комуникираш и нещата, които вършиш на ежедневна база. А и освен това, ако директно стартираш фриланс, не е ли прекалено трудно да изградиш контактите? Именно. Всички контакти при мен са свързани с местата, на които съм работила. Буквално до ден днешен има хора, с които работя, с които съм се запознала през тези години и те ме познават от годините, в които са ме видяли в тази сериозна среда. И знаят, че всъщност аз съм адекватен човек, който не се занимава само с снимане. Въпреки, че вече говорихме колко всъщност отнема това и че си е професия като всяка друга, но съм минала през абсолютно всякакви места. С един от предните ми гости, понеже няма как да не правя връзка между епизодите, защото търсим истините и навиците, които ни правят успешни, стигнахме до извода, че именно комуникацията и това да имаш правилните познанства, да си достатъчно смело да общуваш, е един от ключовите елементи за успеха. При теб така ли е? Абсолютно да. Най-голямото богатство, което имам, е всичките години инвестирани в това да се запознавам с хора, да инвестирам време в комуникация с тях, защото не е просто да си кажем здравей, аз съм Ели. Трябва наистина да изградиш връзка с тези хора, те да повярват в теб, да видят ти наистина какво можеш и какво правиш. Винаги така да си отзивчив на линия и така нататък. Това е. Не можеш да работиш в тази сфера без познанства, без хора и без контакти. А ти сподели, че си асоциална. Как се пречупваш и се караш да бъдеш по-социална? На това работно място, за което споменах, всъщност ме пречупиха и пак казвам, колкото и да ми беше тежко и да си бях тръгнала с гръм и трясък,
буквално ми помогнаха изключително много в този аспект. Там нямаше срам, не ме е срам. Буквално трябва да изнесеш примерно презентация пред хора, които са от чужбина представители на дадения бранд. Аз тогава бях на 20, не знам, сигурно 2-3, нямам представа вече. И не знаех толкова добре английски. Оправи се. Да, и отпускат те на срещи, в които трябва да продадеш, дето се вика, някоя идея. Оправяй се. И изключително трудно ми беше в началото, но такива моменти всъщност те правят истински професионалист и ти дават възможност да видиш друг аспект от себе си. Защото аз винаги съм мислила, че ще съм цял живот притеснителна, че няма да мога да комуникирам с всеки човек. В момента нямам абсолютно никакъв проблем. Да, човек се учи да плува, като скочи в дълбокото и да буквално плува, като се хвърли, когато го е срамно и неудобно. И не ми е толкова вече неприятно. Тоест на мен вече ми доставя удоволствие да комуникирам с хората, не постоянно и не натрапчиво абсолютно всеки ден по хиляди събития и така нататък. Но ми харесва с всеки отделен човек да мога да вникна в неговата истина, неговата душа, това, което прави и любовта, с която го твори. Ох, звучи супер. Кога се усети готова да започнеш да работиш за себе си, да напуснеш сигурната работа и да бъдеш one man show? Когато имах един много дълъг период, в който вече имах повече ангажименти в блога си, буквално съм снимала в обедните си почивки, събота, неделя, вечер съм писала, не съм имала секунда свободно време. Всичко съм отдавала на това да съчетавам двете неща. И в един момент осъзнах, че това да броя мухите в офиса, да стане 6 часа и да си тръгна, вместо да свърша работа, която знам, че имам така или иначе, реших, че е време да скоча в дълбокото. Изключително много се притеснявах. И в секундата, в която, както се казва, ти поискаш от Вселената, тя ти дава. Защото в секундата, в която отидох и казах на тогавашните ми последни шефове в търговския център, в който работих, че наистина не мога повече, не е моето, не мога да разгърна потенциала си. Тоест, усещах се как загивам в това да седя в един офис, в който буквално имаше моменти, в които няма толкова много работа. Да, и ти просто чакаш да станеш и да си тръгнеш. Те тогава ми казаха, или няма никакъв проблем, ще те наемам фриланс. И буквално ти трябва да си поискаш, за да ти даде Вселената. Ти трябва да се осмелиш да скочиш, за да видиш, че всъщност може да ти се даде. Но просто трябва да прескочиш този трап и това притеснение, че това е края, че ти няма как да се оправиш и така нататък. Майка ми постоянно ми разказва една притча, която точно в случая ми е много любима, как даден човек върви, не спира да се моли, нека спечеля от олтарията, и накрая Господ му отговаря, добре, но пусни си фиша. Абсолютно, така че в случая просто си била достатъчно смела и ти да си купиш билетче. Но при мен наистина стават бавно тези неща, както ти казах, и с другото, преди да започна стажа и така нататък. Минават години, в които аз така да набера скорост, за да мога да направя крачката и да си кажа, ще скоча. А имаш ли трудни периоди? Имах, да. До ден днешен имам. Това е професия, която няма как да имаш един месец с месец еднакъв. Абсолютно постоянно ти работиш за себе си. Тоест, ако този месец ти си боледувала, не си се чувствала добре, нещо се случва в живота ти и ти не си на 100%, всичко влияе на крайния резултат и парите, които приемаш. Това е. В тази връзка, нещо, което вече всички, които са гледали предишните епизоди, свикнаха, че тези сценарии просто няма са притеснения да съм подготвена на като каза, разчиташ сам на себе си. Изпитвала ли си чувство за вина в моменти, в които не си достатъчно в кондиция да свършиш повече, да постигнеш повече и трябвало е да намалиш темпото? Чувстваш ли се виновна за това, че се налага да намалиш темпото и че сякаш разочароваш себе си по този начин? Всички години назад е било така. И всъщност оттам идва промяната ми дори в профила ми и нещата, които пиша и така нататък в последно време, тъй като вече не съм се чувствала добре, не съм го направила. Не съм могла да снимам видеото, което искам. Пиша на клиента, дори това да ми коства загуба на този клиент на дадения етап. Не мога да правя вече нещата на сила. Няма как да стане, тъй като това е професия, в която ти влагаш сърце и душа. Това не е професия, в която сядам на лаптопа и цъкам на Excel по цял ден. Аз съм го правила. Това също не е лесна работа, но тя не влияе толкова на това ти как изглеждаш и как се чувстваш.
И вярвам, че всеки, който се занимава с това, което и ние се занимаваме, трябва да знае, че не всичко е на всяка цена. И просто трябва да спреш за момент, когато нещата излезнат извън контрол. Трябва да има постоянство и дисциплина. Аз съм пример за това. Наистина, винаги съм била изключително дисциплинирана и не съм спирала да работя, но съм забавила темпото, когато има нужда. А емоционално как ти се отразява да забавиш темпото и трудно ли ти беше да се научиш да си добре емоционално, докато си забавила темпото? Това е много работа с мен самата, с хората около мен и с психолог. Лично за мен това е изключително важно. Когато човек усети нужда и види, че не може да се справи сам с емоциите си, няма нищо лошо. Това е нещо, което всеки един човек в момента вярвам, че трябва да прави за себе си. Да, тук е момента да споменем и нашите домакини. Ние снимаме нашето предаване, защото аз в един момент от подкаст минах директно на предаване. Снимаме в Mahamas Life School. Точно когато дойдете, запознахме с това какво се случва тук. Тук всеки може да намери помощ, без значение през какъв житейски етап минава, какво го притеснява и от какво има нужда. Тук може да намери малко магия, мъдрост, грижа, може да намери помощта, която му е нужда, за да го преведе през тези моменти. Защото понякога наистина не можем да се справим сами с това, което е в главите ни. Ами, живеем във време, в което имаме прекалено много информация и прекалено много възможности. Да. Когато имаш всичко това, буквално мозъкът ти експлодира от всичко, което искаш да направиш и всичко, което искаш да бъдеш. А ти не можеш да си всичко. Трябва да си щастлив с това, което си. Разбира се, да го надграждаш и да вървиш напред, но със сигурност трябва някой да ти помогне да бъдеш тук и сега. Това е. За всички, които се нуждаят от тази помощ, в описанието на видеото оставям повече информация за Mahamas Life School, така че сте добре дошли при нас от каквото и да имате нужда. По-рано спомена няколко пъти своя съпруг. Да. Отдавна сте заедно, ти нито афишираш, нито прикриваш връзката. Да. Как успявате да съхраните връзката си толкова време? Вие всъщност от колко време сте 11 заедно? години. Доста повече, отколкото дори ти си онлайн. Да. Ние бяхме деца. Аз бях на 19 години, когато се срещнахме. И буквално от тогава сме заедно. Имали сме много проблеми. Преминали сме през наистина най-страшните неща. Докато бяхме заедно, аз загубих и майка си. Въобще той има здравословни проблеми. Като цяло много неща сме преживяли. Няма да влизам в подробности. И смятам, че в днешно време изключително много хора решават да продължат напред, когато срещнат такава трудност. Много е трудно човек да остане и да изчака момента да премине дадената трудност. Защото не сме се научили да лепим счупеното, както се казва. Искаме да вървим напред, всичко да е прекрасно. Социалните мрежи ни показват, че всичко е розово. А в същото време една връзка е всичко, отгоре до долу, от ада до рая. Буквално може да преминете всичко заедно и е изключително важно да знаеш дали това е твоето човече, с което да вървите напред. Независимо как се чувствате един към друг, от гледна точка на това в момента дали има страст между вас, дали няма и така нататък. Това са много преходни неща, това са просто емоции, докато обичта, която се гради, и въобще това все пак да гледаме в една посока, независимо какво ни се случва като отделни личности, е най-важното нещо според мен. Как разбираш, по кои признаци разбираш, че това е твоят човек и че си струва да опитвате в моментите на трудност? Ами, няма друг човек, на който искам да звъна, независимо какво ми се е случило, дори да сме скарани. Така че, дори когато сме се разделяли, аз пак съм дигала телефона и съм искала на него да звънна. Тъй като това е наистина единственият човек, който за мен лично ми е показал, че се интересува и въобще като цяло се интересува от това какво се случва с моя живот. Казваш, че не сме свикнали да лепим счупеното. Когато става дума за връзки, обаче аз мисля, че трябва и от двете страни да имат желание да го залепят. Разбира се. Имало ли е етап, в който си се чувствала така, сякаш само от едната страна е това желание, а не от двете? И как го преодоляхте? Ами отново с много работа помежду си, даване на време, тъй като ние сме си давали време, в което всеки да се почувства добре, да намери себе си. Ние сме много индивидуални личности и това всъщност според мен много ни е помогнало. Казваш, че именно не показвам толкова много мъжа си, също време всеки знае, че съм с него. Не е нещо, което крия.
от време на време го показвам, но в същото време той си има друга професия, има други интереси. Единственото, което ни свързва е любовта към фотографията, пътуването и разни такива неща. Всичко друго, какво той прави през деня, какво аз правя, буквално има дни, в които не знаем. Прибираме се вечер и си разказваме. Това е изключително важно според мен за всяко семейство, въобще за всички взаимоотношения с хора, приятели, колеги, независимо какъв е човека до теб, в какви отношения сте, да си давате свобода. Защото ако ние сами не сме завършени личности, няма как да вървим заедно напред. Да, сподели, че сте опитали да работите заедно и не се е получило. До ден днешен работим заедно, продължаваме покрай блога, но доста умерено. Да, инцидентно. Инцидентно, когато пътуваме предвид, че сме само двамата, в София, когато има нещо по-успешно, но повечето кампании, които имам да снимам и са с фиксиран график и знам по-отдавна, че имам да ги снимам, ги снимам с друг човек. Да. Защото прекалено много се смесва личното с професионалното. Аз лично не мога да се откъсна от това, че това е най-близкият ми човек. Разбира се, започвам с претенциите, с това ти можеш по-добре, нали, защо правиш така, докато когато си не е един друг човек, фотограф или видеограф, каквото е снимал, това е. Има лека дистанция, Да, нали, пак може да имаш претенции, но не такива, каквито може да имаш към най-близкия си човек. Да, със сигурност е много различно и е някакъв интересен, странен виж пилотаж да работиш с най-близките си. Поздравявам хората, които успяват да имат в крайна сметка дори големи бизнеси. Може и ние да успеем някой ден на даден етап, просто сме изключително различни и всъщност това ни крепи заедно. Че имаме много различни интереси. А какво беше детството ти? Казват, че както сме израснали, нали така се изграждаме като личности, този усет към красивото, към всичко това, което показваш, оттам ли идва? От начина, по който си израснала? Ами, честно казано, мисля, че си го и нося повече в себе си. Имала съм, разбира се, нормално детство. Буквално всичко е било наред, но не съм била заобградена от тази красота, която в момента правя около себе си. Винаги съм имала порив за нея. В същото време, години наред съм била, така да кажем, спирана да правя това, което искам, тъй като семейството ми е по-скоро ориентирано към финанси, подобен тип професии. Не са пътували чак толкова много, тъй като времената бяха такива. Не всеки е имал възможност да пътува до далечни дестинации, каквато е моята страст пък в момента. И всичко, което в момента правя, е това, което съм си мечтала като дете. Тоест не съм го имала и според мен това ме кара да не спирам и да съм толкова мотивирана да работя. Какво беше успеха за Ели като дете? Как си го представяше? Успеха със сигурност винаги е бил да имам моден бранд. Надявам се някой ден да го осъществя. Винаги съм имала афинитет към модата. В началото, разбира се, доста хаотичен. Под никаква форма подплатен и адекватен, но с времето се уча и вярвам, че все още не съм на 100% готова, затова в момента работя по това нещо. Тоест да очакваме моден бранд, но не съвсем скоро. Не сега, веднага, но да. Добре, супер. Не сега, но да. А ти си родена и израснала в София, нали така? Изцяло, да. Какви хубави спомени пазиш от детството си в големия град? Ами, в големия град, често казвам, какви спомени да имам толкова. Като цяло съм си играла с съседското дете най-вече. Спомените са ми по-скоро вече от училищните години, тъй като дете буквално можеш да си играеш просто в парка до вас. Нямаше го това многочасово излизане с децата в квартала, да те викат да се прибереш. Това, честно казано, винаги ми е липсвало. И не знам как ще го предоставя на детето си някой ден, но искам то да има това детство. Вила на село. Той и ние имаме вила, но тя пак не е била в село. Да, тя е всъщност буквално до София. В София дори се води. Така че пак не е вариант. Нямам роднини, които да са в някое по-малко градче и това според мен е много голямо богатство. Честно казано, хората в София са, знаеш, говорят лошо за хората, всъщност, които са от малките градове, пък аз винаги съм си мечтала да имам роднина в малък град. Тоест нямаш дори село, на което да прекарваш летата, изцяло в София си израснала. В София, да.
Някъде съм чела, мисля, че пак в блога ти, че преди 18 годишна възраст не си имала възможност да пътуваш много. Не, под никаква форма извън чужбина. Извън България. Затова ли толкова много обичаш сега да пътуваш? Да. Коя беше първата далечна дестинация, която посети? Турция. Класиката, българската класика. Буквално с приятелки просто отидохме на такъв тип организирана екскурзия. Веднага след като навърши 18. Да. Едно лято. Те бяха изключително бюджетни. Преди години всичко беше изключително лесно реализуемо за такова нещо. И дори до една Турция всичко беше прекрасно и ме накара да се влюбя в това, просто да излезна и да отворя мирогледа си. Кое е най-скъпото ти пътуване до сега? Не скъпо финансово, а това, което ти е оставил най-скъп спомен. Мексико. Мексико? Да. Защо? Мексико, тъй като е страна, която наистина съм искала винаги да посетя. Не знам какво толкова ме привлича в нея, но изключително много ми харесва. Това ни беше така наречения ханимун. И беше първото пътуване, в което наистина си позволихме да правим това, което искаме, без да мислим за колко дни, за средства и така нататък, тъй като всичко от сватбата просто повечето хора го инвестират, може би е по-умното. Но ние просто взехме всичко и го инвестирахме в едно изживяване, което мисля, че ще помня цял живот. Като каза инвестиция, пътуванията ли са най-добрата инвестиция според теб? Да. Какво ти дават? Абсолютно всичко. Буквално в момента летя след едно подобно пътуване, за което говорим. Изключително вдъхновена съм, видяла съм нов начин на живот, нов мироглед, който ми е харесал и имплементирам в ежедневието си. Страхотно. Носят вдъхновение, значи. Изключително. Малко избягахме от темата за партньора, но аз искам да се върна там и да те попитам, мислиш ли, че една жена е по-успешна, когато е сама и изкара на показ цялата си мъжка енергия, за да завладее света, или е по-успешна, когато до себе си има партньор, който да я балансира? По принцип това е много голям проблем в нашата връзка, тъй като аз съм, въпреки нежната ми обвивка и така свенливия ми характер, когато сме с мъжа ми и когато работим заедно, мога да бъда наистина много изискваща и си го признавам. Тоест, винаги съм имала тази мъжка енергия, за която ти говориш. Аз съм имала дори докато сме във връзка. И е много голям проблем. И това отблъсква хората, знаеш. Със сигурност плаши мъжете, когато, както се казва, ти дори си алфата в цялото това нещо. Така е. И искаш абсолютно всичко да се случва, ти сама да го направиш сега и веднага можеш всичко, а в същото време за това е човека до теб, за да можеш да се опреш, да бъдеш жена. Женската енергия като цяло липсва при мен и се опитвам да я върна. Оттам идва и цялата промяна в момента в последните месеци, тъй като се опитвам наистина да влезна в тази роля, тъй като абсолютно винаги съм била алфата и заради начина, по който съм израснала, тъй като майка ми сама ме е отгледала и съм видяла този пример. Как една жена може да направи всичко, да си отгледа детето, да си работи, да няма нужда от никой, който в крайна сметка не е правилният подход. И това, че нейният живот така се е стекал, не значи, че и моят трябва да бъде така. И въобще имаме това грешно схващане, че под някаква форма, както сме отраснали, нали, така продължаваме. А в същото време всеки е свободен да бъде различен и просто да каже стоп на това нещо и да живее живота си така, както е хубав за него. Значи това, което ми сподели, че ти си алфата във връзката, направо се възхищавам и наистина ми е много любопитно как така това не е съсипало връзката ви, защото аз знам, че това много влияе на мъжете. Тръгна да го съсипва и за това в момента е цялата промяна, която се случва около мен. Тъй като ми е много важно да вървим заедно напред и когато подобно нещо, което аз мога да променя, се случи между нас, защо да не взема мерки. Какви са малките стъпки, които правиш, за да успееш да промениш това и да бъдеш повече в женската си енергия и да пуснеш контрола? Със сигурност да го оставям и той да води по време на фотосесии, когато взимаме решения за дадено нещо. Абсолютно винаги съм тръпла по масата, това трябва да се случи така, ще ходим тук, ще правим това. А пък в крайна сметка, за да сме заедно, той също има най-прекрасните качества на света. И в крайна сметка е много важно да уважаваш човека до теб. И това, че ти вярваш в своята истина, не значи, че истината на отсрещния не е също толкова важна. И
Да, започнахме с малки стъпки. Аз започнах да балансирам ежедневието си с по-малко работа. Пак казвам, не е спряла работата 24/7. По-скоро, когато сме заедно, оставям телефона, обръщам му внимание, интересувам се повече за неговата професия и нещата, които той също иска да прави. Не говорим само за блога, което е изключително важно. И така, ще станат нещата. О, да, определено. Има ли желание и от двете страни? Винаги стават. А това е много деликатна тема в момента за успешните жени, за мъжете до тях, за това кой е по-успешен, как се намира баланса. Според теб, в случая, кой трябва да направи не компромис, но кой трябва да положи усилия? Жената, за да овладее малко амбициите си, или мъжа просто трябва да положи повече усилия да се старае да бъде по-успешен? Опитваме се да направим и двете неща. Честно казано, не мисля, че трябва да влизаме в рамки, че мъжът трябва да направи какво си или аз. По-скоро наистина да има това уважение и в крайна сметка аз да направя леко стъпка назад, той пък да положи повече усилия, но нищо на всяка цена. Да. Спомена по-рано дисциплина и че тя е едно от най-силните ти качества. Кое е по-важно за човек с твоята професия или всъщност за човек, който се опитва да менажира две професии едновременно? Да. Дисциплината или гъвкавостта? По-скоро според мен дисциплината. Защото без дисциплина аз лично нямаше да съм постигнала наистина нищо от това, което виждаш. Абсолютно нищо. Да, има дни, в които абсолютно нищо не ми се прави, но дисциплината е тази, която ме е изкарвала на повърхността. И ми е казвала, че без нея няма какво да се случи, няма как да успея и няма как да задържа нивото, което съм достигнала. Това е изключително важно. Има много хора около мен, които сме се срещали през годините, правили сме едно и също, но те, да кажем, в момента се занимават с цяло друго нещо, тъй като са загубили мотивацията, която мотивация, тя не е някаква магия, ами ние сами си я създаваме с дисциплина. Това е. Да, така е, защото във всичко, което правим, казват, че има един момент, в който нещата потръгват и после на така нареченото плато, в което има някакъв застой, ето там дисциплината ни превежда. Това плато през месец-два. Няма какво да се лъжем. Под никаква форма не можеш да намериш мотивация във всеки един ден. Ти да се чувстваш вдъхновен да твориш, да се чувстваш прекрасно, да изглеждаш прекрасно, да пишеш най-хубавите си текстове, да създаваш най-хубавите концепции за рекламодатели, да правиш най-доброто за клиентите си от маркетинг гледна точка. Но когато не се чувстваш на 100%, сядаш просто и работиш, защото в крайна сметка ти си създал нещо, което трябва да върви. И ако го оставиш, пак казвам, някой следващ ще продължи. Така, има едни думи, които много харесвам. Това как се чувстваш няма нищо общо с това на какво си способен. Абсолютно, да. Така че просто трябва да действаме. А ти как се научи на дисциплина? Абсолютно винаги съм била като робот още в училище. Бях така наречен зубър. Въпреки принудително или ти имаше тази нужда? Никой не ме е принуждавал. Не съм отраснала в семейство, в което разбира се, че имам амбиция, но здравословна амбиция, т.е. нищо прекалено. И винаги просто ми е харесвало да тествам лимитите си от дете. И да, винаги в училище и след това в университета, дори когато не е било моето начинание и това, което искам да уча, аз отново давах 100% от себе си. Просто защото вярвам, че когато се захванеш с нещо, трябва да даваш максимума, на който си способен. Когато го промениш, тогава влагай в следващото нещо. Но не мога да правя нищо наполовина. Освен дисциплината, кои са навиците, които те изграждат като успешна личност? Професионализма, това, че не правя компромис с себе си и вярванията си, както ти разказах. Абсолютно винаги изпипвам всичко до последния детайл и най-вече, може би, добрината, което е много странно. Повечето хора смятат това за слабост в мен и много пъти са ми казвали, че до никъде няма да стигна с тази добрина и въобще и това, че вярвам, всички хора са така добронамерени и прекрасни. В същото време, лично на мен това ми носи хармония и щастие. Говорим си за дисциплина, за добри навици, а по-рано спомена една неприятна случка, че си загубила майка си. Тогава в какъв етап от кариерата си беше, как ти се отрази това и как успя да събереш сили и да продължиш? Дисциплината ли те преведе? Да, има два типа хора. Или се сломяваш и наистина не можеш да приемеш това, което се случва, тъй като аз бях доста
доста крехка възраст. Това се случи преди много години вече, мисля, че около 6 години. Дори, опитвам се да не помня точните години, тъй като е нещо, което не искам да се връщам там. Беше доста труден момент, тъй като все пак е единственият ми човек. Аз нямам голямо семейство, това беше най-важният ми човек. И връщам се на това, че има два типа хора, или се сломяваш, или буквално събираш всички сили, които си способен и продължаваш напред. Аз бях втория вариант. Буквално втория ден отидох на работа. В работното ми място не очакваха това от мен, но аз просто не исках да седа в мислите си и да се вглъбя в това нещо, което ми се е случило. Някак изплувах. Не мога да ти кажа, че помня дори този период, тъй като е като един сън. Не съм знаела точно какво се случва, просто работех като робот. Да. Но дисциплината ли те преведе или имаше някакво вдъхновение, което те накара? Тогава дисциплината. Нямах веднага вдъхновение, тъй като тогава още работех фултайм джоб. Завършвах си образованието. Имах и блога, т.е. 3 неща наведнъж, И просто не исках да спирам. Осъзнах, че това ще ме изкара от дупката, в която можех да влезна, тъй като аз съм много емоционална. И стига да се отпусна, мога да отида много надолу. По принцип, тъй като съм изодия риби, по принцип не вярвам в астрология и такива неща, но си има значение. Просто съм изключително емоционален човек и ако отдам храна на това усещане в мен, мога наистина да влезна много надълбоко. Да бъдем достатъчно заети или е най-добрата рецепта да се справим според теб с негативните чувства и трудности? Не. Работата с, както казах, психолог, както и ти каза за мястото, на което сме, работа с хората около нас. Това, което направих тогава, когато загубих майка си, не е похвално и не вярвам, че е най-доброто. То е било най-доброто, на което съм била способна на дадения етап. Това е било нещото, което ми е помогнало аз да не потъна. В момента да чукна на дърво да не ми се случи такова нещо повече, но със сигурност вярвам, че с повече баланс, хармония и работа с себе си е по-добрия вариант. Да, много съм съгласна с теб. Понякога работата с себе си, не понякога, винаги работата с себе си върви по-леко, когато има някой, който отвън да те насочи да ти Другото помага. е едно буквално замазване на положението. Да, определено е така. Има ли Ели лоши навици, с които се бори в момента? Лоши навици? Да, имам лоши навици. Те буквално са елементарни, но имах лоши навици, например, с храната. Ти сама знаеш в момента, че имам страхотната привилегия да работя с хит и за мен е наистина най-доброто нещо, което съм правила за себе си и не се е случвало, тъй като имах ужасно лошия навик да не ям. Или пък ако ям, да ям на крак някой сандвич или нещо. Въобще абсолютно никакъв хранителен режим не съм имала. Нямах възможност да си готвя, не защото няма къде или нямам времето, по-скоро за мен винаги работата е била на първо място. И тя е приоритет за мен. И когато тя е приоритет, всичко друго остава на заден план. Затова това с хранителните навици в момента го оправяме и се чувствам наистина страхотно. Никога не съм се чувствала по-добре вътрешно. Същото време навици с, например, спането, тъй като аз съм нощен човек, и много обичам да работя вечер. Това предразполага ти да си легнеш много късно, по-късно ставане след това. Изключително много влияе на ежедневието ми и става един огромен хаос. В момента се боря и с това. Изключително много ми харесва да живея все по-осъзнато, по-здравословно и с едни такива навици, които хората пренебрегват. Всъщност се чувстваш много по-добре и си много по-ползотворен човек. Пожелавам ти да успееш да развиеш всички навици, които искаш и от които усещаш, че се нуждаеш. Много ти благодаря. Ти гледаш света не през розови, а през червени очила. Знам, тази любов към този цвят веднага всички я разбират. Защо? Как се влюби толкова много в този цвят? Абсолютно никога не е имало нещо конкретно, но лично аз си го обяснявам и с майка ми, тъй като тя наистина беше огромен любител на този цвят. Имаше изключително много дрехи и въобще аксесуари и какво ли не в тази гама.
Наскоро отново си намерих едни стари снимки от въобще съвсем бебешките ми години и дори количката ми е била червена на бели точки. На бели точки. Точки. И точките също. И мисля, че то е било просто ясно и предначертано. Изключително много ми харесва човек да има своя идентичност и същност. Това е моята, това ми харесва, в това се чувствам добре. И наистина го правя несъзнателно. Тоест аз не търся черно-бели неща и червени. Те просто ме привличат и ми харесва да ги съчетавам в ежедневието си. Това според мен всичко е навързано, защото ти, обичайки този цвят, ти го търсиш, подсъзнателно го търсиш и виждаш навсякъде. Да. Точно преди, аз никога не съм имала домашен любимец. В един момент, в който реших, че искам да имам домашен любимец и знаех каква порода куче искам да си взема, аз виждах само това куче из улиците. До ден днешен продължавам само това да виждам и аз. Нали, в смисъл, той имало кавалерчета винаги и аз не съм ги забелязвала. В момента, в който търсех своето, всичко около мен беше пълно с кавалерчета. Най-добрите ни приятели. Да. Как успяваш да пътуваш толкова много и в същото време да се грижиш добре за кавелката? Благодарение на роднините на моя мъж. Няма как да не им отдам. Имаш кос в ръкава. Малко, имам кос, тъй като много хора не искат да го гледат. Знаеш какви са кавалерите, те изискват много внимание. Така е, да. Независимо колко е възпитан и невъзпитан, няма кавалер, който да не е изискващ от към внимание. Те са много привързани животни. Не можеш да ги оставиш на хотел. Това просто няма как да се случи. И затова ни е много важно да са близки до нас хора. Затова не пътуваме и толкова често, колкото ни се иска. Бихме могли да го правим много по-често, но заради кучето в крайна сметка имаш задължение, имаш си едно пухкаво дете в къщи и ти трябва да имаш отговорност към него и да го гледаш. Много хора не го разбират. Взимат си ги и после какво да правя с него. А пък ние, когато пътуваме на по-близки дестинации, които не изискват пътуване с самолет, си го взимаме с нас. Участва ли той в реклами? В рекламни кампании? Да, в началото се шегувах, че си ни заработваше храната. В последно време не толкова, тъй като смятам, че започва да се изтърква нещо, когато прекаляваш едно и също. То е част от живота ми, разбира се. Може би дори в бъдеще би имал отново кампании с него, но гледам и да не прекалявам, тъй като наистина блога ми е по-скоро насочен към мен и нещата, които ме вълнуват. Не всеки е длъжен да гледа кученцето ми всеки ден, макар и то да е много голяма част от живота ми, така че гледам да търся баланси в това. Блогът ти си остава за модата. Как се запали по модата? Да. По модата буквално, както ти казах, не съм заобградена от семейство, което да има нещо общо с мода. Освен, че майка ми наистина беше човек, който имаше афинитет към това. Винаги е била изключително стилна, но не е била свързана с модата по този начин, по който аз на днешна дата. Винаги съм търсила в интернет, дори съм гледала много чуждестранни блогове и влогове, когато бяхме деца и само в чужбина имаше варианти да търсиш нещо и абсолютно винаги просто съм харесвала това нещо. Просто те е дърпало отвътре, докато сме на тема за мода. Аз няма как да не отправя благодарности и към моя стилист, който се грижи всеки път за външния ми вид, Соня Сорталова, и към моят гримьор Биляна Илиева, която и днес извади най-доброто от мен. Прекрасна си. Благодаря ти много. А ти как би определила модата с няколко кратки думи? Какво е за теб модата? Модата е начин да представиш себе си пред света. Това е. Никакви трендове, никакви задължителни дрехи, аксесуари, въобще съчетания не са нужни, за да изглеждаш стилно, за да изглеждаш прекрасно и да си моден човек. Абсолютно. Това е нещото, което се опитвам да покажа на хората и да ги вдъхновя да правят в ежедневието си. Да намерят себе си и да намерят стила, който им мотива, кройките, които им стоят добре. Въобще да имат малко повече усет към това, те в крайна сметка да изглеждат на края на деня по-добре. Ти как успя да откриеш своя стил? С много проба грешка, с много подмятания, че приличам на клоун, дали ще имам представление. Това ми беше любимото нещо. Отивах в офиса в предната ми работа и имаше едни жени, които всеки ден ме питаха дали отивам на представление, дали съм клоуна от цирка, и аз просто им казах да заповядат на представлението ми до вечер. Защото накрая вече ми беше дошло до гуша, тъй като хората не възприемат по
повечето места не възприемат, че ти имаш собствен стил. Че ти изразяваш себе си чрез дрехата и че не е нужно да ходиш всеки ден с бяла риза и черен панталон, за да си стилен в този офис. И че дори официалната дреха може да бъде с твой личен почерк. Адмирация за това, че при тези, да ги наречем, нападки, при тези шеги, не си спряла да следваш себе си. В началото се връщах вкъщи, поплаквах си. Но въпреки това отново следваше собствения си стил. На следващия ден отново си слагах примерно някакви големи ръкави или нещо, което ме правило щастлива, големи обици или нещо, което на дадения момент ми е харесвало. Чувстваш ли се успяла? Чувствам се успяла, че имам все още много прекрасни хора до себе си. За мен това вече е най-важното, предвид всичко, което ми се е случило в живота. Всичко останало, което правя от работна гледна точка, то зависи от нещата, които в крайна сметка свърша през годините. Натрупвайки успехи зад гърба си именно през годините, променя ли се дефиницията за успех за теб и как? Променя се, да. Каква е сега? Сега дефиницията за успех е, както ти казах, да имам здраво семейство. В крайна сметка това семейство някой ден да се оголеми, да направя собствен бранд, защото лично аз вярвам за себе си. Не, че съм достигнала връх, но смятам, че за българския пазар няма толкова какво още много да постигне човек от това, което правя в момента. И вариантите са два. Или да под някаква форма да направя бранд каквото искам, или да спра да се занимавам с това, което правя в момента, защото наистина човек достига един етап, който започва да прави едно и също. И затова в момента мислите ми са насочени към това да направя нещо, което да прави хората щастливи. В смисъл, ти не искаш да ставаш задължително по-голям инфлуенсър с повече последователи, а по-скоро никога не ми е било за цел и дори не искам, предвид, че под никаква форма това не ми носи щастие. На мен ми носи щастие да имам по-малка аудитория, но изключително ангажирана, да харесва това, което правя, да чете текстовете ми, да ми пише за въпроси на лични съобщения. Въобще хората наистина да се ангажират с мен самата и работата ми, а не просто да съм известна и да имам едни цифри. Инфлуенсърът, между другото, е човекът, който стои и трябва да удовлетвори както аудиторията, така и клиента. Да. Имало ли е в случай, в който си успяла да удовлетвориш само едната страна, а другата се е разочаровала и не е била доволна? В последните години не, но в началото да, тъй като докато и самите брандове се научат какво да очакват от теб, те в началото наистина очакват едни чудеса от храброст. Че в крайна сметка, когато ти дадат продукта си, ти им направиш реклама и на другия ден ще имат 10 000 продажби. Да. Така, всички знаем, че инфлуенсър е бранд awareness. Той под никаква форма не може да ти продаде продукта за един пост. Това трябва да е едно дългосрочно партньорство в годините, да се натрупат от мен, от теб, от различни места, за да може продуктът ти да се продава. Под никаква форма не може човек сам, пак казвам, за един пост да ти продаде каквото и да било. И в началото много се тързаех, че не мога да удовлетворя тези техни нужди, но в момента повечето хора, с които работя, са наясно с резултатите, които могат да достигнат и въобще какво правят, работейки с мен. Затова абсолютно винаги вече са доволни от работата ни. Кое свое партньорство би определила като най-успешно и защо? Най-успешно, може би пак се връщам на Fashion Days. И честно казано, партньорството ми в момента с Biologique Recherche изключително много ми харесва и е изключително важно за мен, че толкова голям световен бранд повярва в мен. Отново с така доста по-малко последователи от това, което е в чужбина. А според аудиторията ти, като обратна връзка, като дори статистики, кое е според аудиторията ти е най-успешното? Fashion Days. Пак се връщаме на мода. Винаги, абсолютно винаги модата. Да, тя просто е твоето нещо. Да, когато си колаборирам и с български брандове, много ги подбирам. Отново е нещо, което не взимам да работя с абсолютно всеки. Българските брандове са изключително доволни от работата ни заедно, както аз пък съм доволна от нещата, които имам от тях. С по-големи или с по-малки брандове предпочиташ да работиш? Склонна ли си да се довериш на някой прохождащ бранд и да работиш с него? Правила съм го неведнъж. Буквално нещо хареса ли ми и видя ли потенциал в него, може да няма дори нито една снимка, просто да си ми показала дрехите, които правиш и действаме.
Адмирации за това. Разговорът ни ми е страшно приятен, обаче усещам как да предваме доста с времето. Затова отново, както в почти всеки епизод, се обръщам към нашата аудитория и ви казвам, че ако разговорът с Ели ви е много интересен и искате втора част, ще я поканим отново. Пишете смело в коментарите. Удоволствие. Радвам се да видя, че ти е приятно при нас и че се усмихваш. И имам си традиция и много обичам да завършвам всеки епизод с един въпрос. Обичаш ли изненадите? Да. Ей, защото точно изненада има в ето този симплик, който сме подготвили за теб с нашите приятели от Sky Vision. Заповядай, това е за теб. Хубавите подаръци са изживявания. Скоро дори го пуснах в стори, че приятелите ми в момента ме изненадат само с изживявания и това е най-хубавия подарък. Така е, надявам се това изживяване да ти хареса. Може да си го погледнеш сега, може и по-късно, както прецениш. А нашата аудитория вече много добре знае, че ние ще дойдем да го преживеем с теб. И ако искат и те да видят какво е, трябва да ни последват в Instagram и TikTok, където ще споделим. Сега само ти ще си видиш какво сме ти избрали. Да, докато Ели си погледне подаръка, аз ви подсещам, че ако и вие търсите подходящия подарък за вашите близки приятели, искате да им подарите изживяване, което почти винаги е най-добрият подарък и остава най-голям спомен, веднага отивайте в сайта на Sky Vision България, защото има за всеки вкус и темперамент. Виждам усмивка. Харесва ли ти? Да. Това е нещото, което най-много обичам. Супер, ще ни вземеш ли с теб да го преживеем заедно? И ще ви споделим, за да видите какво сме изживели. Давам думата на теб, за да завършиш този подкаст с едно пожелание към всички, които ни гледаха и всички, които отделиха от времето си да бъдат с нас. Благодаря ви, че го направихте. Абонирайте се за канала, ако още не сте. Освен просто първо да ти благодаря много за прекрасното време прекарано заедно. Наистина ми беше много приятно. На мен също. А пък на хората, които са отделили времето си да те подкрепят, наистина правиш нещо изключително прекрасно и смислено. Благодаря ти. И наистина искам да достигнеш до повече хора. Аз ще помогна с това. Искам и да ви пожелая просто да вярвате повече в себе си, да слушате вътрешния си глас. Аз много години го потисках, а пък той винаги ме е водил в правилна посока. И просто да цените хората около себе си и да си живеете живота.